На вас или на ваши познати, случвало ли се човек с паранормални способности да им помогне, да им предскаже, да разбере нещо за бъдещето им? Вярвате ли в такива неща? Аз твърдо не вярвам. И никога не си срещал човек, който... Срещал е подобен... съм с хора, при които твърдят, че са им помогнали, и хора, които не са им помогнали. Какво си мислиш за тях? За тези, които твърдят, че са им помогнали? Да. Че са били заблудени заради статистика или заради желание да вярват. Любен? Ти си психолог. Да, от моите познати или семейство поне не се сещам. Един единствен случай също се сещам, веднъж спорих с баща ми, накрая успех да го убедя в крайна сметка, че как преди 20 и колко години баба Ванга успешно била познала нещо си. И аз тогава му обясних как тези хора могат да познаят някога, но това, което трябва да се направи, е да се сравни броя на случаите, когато са познали, с общия брой опити да познаят. И ако се окаже, че примерно процента е някакъв много малък, който е близък до нивото на шанса, защото ако аз направя няколко предсказания, ако направя 10 000 предсказания, вероятността да оцеля няколко от тях е голяма, даже вероятността да не оцеля нито едно ще е много малка. Така че... За тебе тези резултати са плод на случайност, така ли? Ами, не съм видял сега нито една причина. Грешка. Да, не съм видял нито една причина да вярвам в обратното, защото имало е много случаи, т.е. имали са много възможности тези хора да демонстрират възможностите си в контролирани условия и до сега всички са се провалили. И затова аз исках само да кажа, че правилният въпрос не е дали съществуват паранормални явления, а дали ние имаме причини да вярваме, че те съществуват. И отговорът е твърдо не. Просто мене по-скоро ми изморяват всичките тия неща, че българина, дай да ми докажеш, нали? Казвам, на мене ми е ясно. Разбрах. Просто... Момчета, какво ще кажете на Бог? Джеймс Ранди веднага ми идва на ум. Така? За Джеймс Ранди, знаете ли? Да. Това е един американец, бивш фокусник, който в момента има фонда на Джеймс Ранди, който е на стойност 1 милион долара, при когото човек може да отиде и да демонстрира своите паранормални способности. Вашите, доколкото разбрах, са някакви много конкретни и много добре се вписват в начините, по които той би приел един човек да демонстрира при него способностите си. Ако успешно в научна среда при него човека ги демонстрира тези способности, той ще получи 1 милион долара. Можете да станете милионер? Еми, ако финансирате акцията, мога да го докажа. Защо да финансирате, ако аз не ви вярвам? Еми, смисъл, че аз не съм в Америка. В момента, ако беше тук в студиото, ще я да демонстрирам. Ами, можете ли да демонстрирате? Това са 1 милион долара? Не. Тук не. Само... Не разбрах какво попита. Нещо, освен тези... Аз демонстрирам, когато има неоспорими доказателства. Значи отиваме в лаборатория. Има уред, той ще каже дали съм прав. Не, вашето мнение, ами на мен ми се струва, че е различно. Не, нещо по-простичко, можете ли или само се случи? Какъв тип демонстрация очаквате вие? Нещо много просто, да речем, ако хвана една монета и се я скрия, можете ли да познаете дали е зи или тура? Не. Има ли все пак нещо, което е способно да ви накара да повярвате в нещата, които разказват гостите ни днес? Много неща. Е, така. Да. Какво е то? Ами... Най-малкото, аз понеже съм студент в Нов български университет и ние ставаме също си имаме лаборатория, всеки е добре дошъл да дойде и да демонстрира каквито иска способности и ще бъде оставен на спокойствие, нали? Каквото спокойствие му трябва. Явно тук сме прекалено много хора, не знам точно какво е проблема, но каквато е способност да твърди въпросният човек, че има, има възможност да демонстрира. Никога ли не се е появявал в тази ваша лаборатория човек, не, ние който нямаме, да ви... Не сме търсили хора специално да демонстрират, но сме открити за това нещо. Но където да е по света, никога никой до сега не е демонстрирал никакви свръхестествени способности. Просто това не е документирано никъде. Една голяма шашма ли е всичко това с цел изкарване на пари? Със сигурност да. Тези, които специално печелят пари, възможно е сред тях да има единици, които си вярват сами на себе си, но според мен със сигурност този 1%, дето чухме отстрани, не е верен. По-скоро са 0% тези, които са истинските екстрасенси. По-скоро 0. Не, по-скоро. Право си е 0. 0. Няма даже по-скоро да кажем. Защото ние чуваме много анекдоти. Ние винаги слушаме най-различни анекдоти за успешни проявления на магическите способности на въпросните хора. Все пак, къде са тези научни публикации на хората, учените, които са присъствали на тези такова магии. Къде са
защо Джеймс Ранди още има 1 милион долара в своя фонд, а не ги е дал, защото човек не е отишъл да ги вземе от него, след като е сигурен в своите способности. Да, възможно е някой да са индийски йоги, които трябва всички да вярват, които ги гледат. Но ние чухме много анекдоти, за които това не е вярно. Това ми е като цяло твърдението, че статистиката показва, че всеки проверяван човек се оказвал измамник или самозаблудил се. Нямаме до сега случай, в който е имало наистина научна проверка с хора, които са незаинтересовани от резултата, нали, така наречените blind и double blind тестове в научния метод, които да са демонстрирали успешен резултат на такива паранормални способности. Значи аз това го приемам като обида. Нека тогава да се обзаложим с господина. Аз дам 1000 лева и той дава 1000 и правим един експеримент. Ние ги събираме за добра кауза. Да видим, щом като е сигурен, че аз съм в 0%. Да. Давате 1000 лева, госпожата ще бъде свидетел, отиваме в лабораторията в технически университет. Добре, защо технически? Защо отиваме в лабораторията в... Да не е мой технически университет. Искам да кажа нещо във връзка с това, което госпожа Петрова каза, което пак е свързано с това как проверяваме всъщност дали някой е шарлатанин, дали някой наистина има способности. Значи това, което тя каза за този индийския йога, който единственият вариант, в който може да се демонстрира способностите, е ако никой в стаята или в радиус, не знам си колко километра, не се съмнява в него, това прави неговите твърдения нефалсифицируеми. Това е един термин от философията на науката, който означава, че каквото и да няма начин, по който да бъде оборена неговата теза. Разбирате ли? Защото ако аз кажа добра, айде демонстрирай, той ще каже ми не мога, защото... Аз мога да твърда, че аз имам същите способности също така. Защото вие не ми вярвате, нали така? Някой вярва ли ми? Да. Значи, това е един от най-известните трикове, с които тези хора се измъкват от това да демонстрират възможности. Така се казват само ако след като не вярвате, не можем да ви покажем. Ами едно друго нещо, което искам също, това е една от най-големите заблуди, която няма как да не я спомена. Една от най-големите заблуди, която пак госпожа Петрова каза, че е имало някои неща, които не може ли да се демонстрират научно. Значи, ако има такива неща, а то наистина има, защото ако нямаше да имаме наука вече, защото всичко щеше да е ясно, ако има нещо, което не може да се демонстрира научно, то не може да се демонстрира по никакъв начин. Защото науката не е някаква институция, в която хората членуват и нали, ако си член, имаш дадена гледна точка и има и гледна точка на нея науката, и двете гледни точки са еднакво валидни. Не, това не е така. Науката е един инструмент, това е един начин на мислене, който ни позволява да направим възможно най-добрите заключения от наблюдаваните явления в средата. Тоест ние имаме някакво минало знание, имаме някакво емпирично наблюдение и на базата на тези две неща ние правим логически валидно заключение. Само че хората някой път, въпреки че за ежедневните събития са много добри в това да правят логически валидни заключения, когато явлението е малко по-сложно, много често изпадат в някакви логически заблуди и не се усещат, че всъщност от даденото наблюдение въобще не следва заключение, на което те се опитват да направят. Което е вярно, даже за всички животни има такива експерименти, които показват как може гълъби и мишки да станат суеверни. Просто по елементарен начин, или маймуни да станат религиозни. Ще ви кажа, работех в една фирма, където правехме през ден живи предавания. И моя шеф много обичаше такива събития. Извънеше абсолютно на всички ясновидци и екстрасенси. И ще ви кажа, той единия път с преправен глас звъни, аз това не съм знал, че е той, и фактически защо? Го сканирам в ефир, нали, коментирам го, и обаче ми направи впечатление, викам на този господин в момента, силно му е напрегнат ректума. И при което пуснаха реклами след това, и след това звъни шефа ми, вика, здравей, ти си велик и така нататък, ти си най-добрия екстрасенс. Викам, обясни ми, че ще свършат рекламите, нямам време. Вика, това съм го правил на абсолютно всички екстрасенси. Звъна им в ефир и примерно напрега си ректума, както се едно иска да предизвика нужда. Никой не го е познал, никой, и вика, само ти го познаваш. И затова той плащаше и моите телевизионни предавания, и той за него бях като Господ. Значи въобще не става въпрос дали някой ми гара. След като може толкова много неща, само обяснявате колко много неща познавате тук, защо не можете едно много елементарно нещо да демонстрирате? Не искам, просто аз не съм циркаджия, разбирате ли? Значи аз не си играя. Аз обясних, във вашия университет ще дойда в лабораторията ви, ако имате Гайгер Мюллер брояч. Не ще ви позволите ние да дойдем с камера и да се снимем. Нещо друго можете ли освен гамочи да... Няма проблем. Този спор не е безкрайен. Той ще намери своя край, когато хората започнат да мислят критично.